Здравейте! Това е пико ръб. В това видео ще разгледаме как се прави. Започваме с временно заплитане, което ще използваме за да поставим началото на плетивото си. След това ще вдигнем височината на борда. Ще направим тези декоративни краища. Ще продължим още веднъж с височината на борда и накрая ще затворим. Ще ви трябва вашата основна прежда и ще ви покажа моят най-любим начин за заплитане на временно заплитане. Използваме основната прежда и контрастен цвят. Хубаво е колкото по-контрастен, толкова по-добре. Контрастен цвят, допълнителна прежда, която ще използвате и след това ще махнем от крайчетата. Ето тук съм оставила, за да видите как изглежда, но това нещо в последствие ще се премахне, за да не се вижда. Хубаво е допълнителната ви прежда да бъде от някакъв растителен произход, в никакъв случай да не е вълна, за да може лесно да се маха след това и да се изрязва. Така. Лято е, работим с лен, памук, това е асатеза в един много красив коралов цвят. Сега ще ви кажа кой е корал, ако ви трябва. 551. Това е красив цвят. И така, взимате си по едно крайче от едната прежда и по едно крайче от другата прежда. Правите един подвижен възел. Взимаме иглата и ги прикрепяме ето по този начин. Така. Контрастният цвят поставяте към себе си. Така. Контрастният цвят поставяте към себе си, основната прежда от другата страна и заплитате бримки точно като longtail cast on или като дългоупашатото заплитане. Нищо особено. Идеята е цвета на бримките, които ще се качат на иглата, да бъдат от основната ви прежда. Ето кораловият цвят е нашата основна прежда. Аз ще заплета 10 бримки. Осем, 9 и 10. Сега следват 3 реда в гладка лицева плетка, като от опаковата страна, когато достигнете до тази бримка, я изпускате. Тя не влиза в общия брой на бримките. Сега ще ви покажа как. Обръщаме, това е опаковата ни страна. Плетем... В този момент, когато завършите броя на бримките си, когато заплетете всички бримки, изрязвате контрастния цвят. И може да си сложите кълбенцето настрани. Повече няма да имаме нужда от него. Така, значи, заплитаме. Първата голяма и дебела бримка не влиза в общия брой на бримките. Заплитаме си броя на бримки, които модела ни казва или това, което вие сте решили. Обръщаме и плетем гладка лицева плетка. Плетете толкова, колкото искате да бъде висок борда. В конкретния случай тук са 3 реда. Така. Сега. Така. И когато достигнете до тази последната бримка, просто я изпускате. И разплитате. Сега ни остават още 2 реда лицева гладка плетка. Когато приключите с височината на борда, правите един ред с 2 лицеви сплетени заедно или свивка с десен наклон, в зависимост от това как плетете. Свивка с десен наклон, наметка. Свивка с десен наклон, наметка. И така до края на реда. Така. Сега правите
още 3 реда гладка лицева плетка или оптово-лицево, ако плетете в редове, или колкото редове сте направили в самото начало тук. Плетох 3 реда гладка лицева плетка, свивка на метка, след това още 3 реда гладка лицева плетка и сега е момент да прегърнем плетивото си до тук и да съединим тези бримки с началото на реда. И ето тук с контрастния конец, с който заплетохме, много ще ни помогне, защото много хубаво си виждаме бримките. За да не ни се случи, за да стане много прав и подреден, ето тук може да видите самия борд, е необходимо да свържем наистина всяка бримка с кореспондиращата й отдолу на самото заплитане. Заради това е много важно тук бримка по бримка да ги свържем. И сега първата бримка, те се виждат много хубаво, надявам се и да ги виждате добре. Първата бримка ще съединим с тази, как се случва работа. Прегъваме. Така. Конеца е към нас. Конец, който излиза от преждата. Да взимаме първата бримка. И я качваме върху иглата. Така. Сега тези двете бримчици ще ги изплетем заедно. Така. Гледаме да не объркаме конеца. И сплитаме ги заедно лицево. Така. Следващата бримка. Ако не я виждате добре и не сте сигурни, много е важно да взимаме кореспондиращите бримки. Ако не сте сигурни, пуснете си кончетата и погледнете хубаво какво се случва тук. Ето е следващата бримка. Хващаме я. Хубаво. Така. И я качваме на работната игла. Двете изплитаме заедно. Този процес често е много бавен, обаче ви препоръчвам да си вземете хубаво време, да се заредите с търпение, за да може да са ви добре позиционирани и прави бримчиците и после ще ви е много готино. Така, ето тук какво съм направила. Видите ли какво съм направила? Взела съм от конеца за заплитането, заради това ще се върна. Ето така. Ще си взема бримката. Изплита с конеца, който трябва. Така връщам обратно. Много обичам да се получават грешки, защото в грешките много хубави неща се научават. Ето така, сега следа хубаво. Изплитам си с този конец. Така. Взимаме си тази бримка. Съединяваме ги. И така бримчица по бримчица много хубаво ги следим да са добре изравнени и да не усучим нещо. Така, до края на реда обърнете внимание коя е последната ви бримка. Ето тук може да видите. Значи тук имам 4 бримки на основната работната игла. Остават ми 1, 2, 3 и последната ето тази 4. Това ще бъде последната бримка, която трябва да вдигнем и да съединим. Ето го и нашия пико борд, който е супер красивичък. Остане ни само да премахнем контрастния конец. Трябва да го изнижим просто. Можете много внимателно с ножичката просто да нарежете. Много внимателно, за да не си срежем плетивото. Ето така. Така. Хубаво, внимателно. Така. И след това с ръка или с помощ на игла просто го измъквате. Ето го и пикоборда. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ако имате някакви въпроси, винаги сме на среща, или пък ако имате предложения и идеи за това как по друг начин да се изплете, споделяйте с нас.